Уважаеми дами и господа, в едно кратко изложение ще се опитам да спра вашето внимание върху щитовидната жлеза. Щитовидната жлеза се намира в основата на шията и тя, въпреки че е доста малка, е от огромно значение за съществуването ни. Без нея ние може да живеем максимум 2-3 месеца. Щитовидната жлеза се намира в основата на шията и тя регулира обмяната на веществата в организма. Тя е една много стара жлеза, която съществува еволюционно в различните видове. При нас тя е от огромно значение за нашата активност. Защо? Тя е свързана с производството на енергия и поддържането на енергия в организма. При условие, че не няма, ние или ако я няма, отпадаме, или ако е свръхпроизводство на хормони от щитовидната жлеза, ние отново отпадаме, но с една свръхактивност. И така да дам някои примери. Когато щитовидната жлеза намалее своите функции при някое заболяване, ние имаме едно състояние подобно на зимния сън на мечките. Значи, забавя се обмяната на веществата, забавя се сърдечната дейност, забавя се мозъчната активност, забавя се говора, забавя се движението, примерно, на храносмилателния тракт, развива се, примерно, запек, кожата изсъхва, човек става бавен, муден, сънлив и, тъй като не се произвежда енергия, той става зимовничав. Винаги му е студено. Постепенно той се надува, подпухва. Представете си мечката, която се спи в зимен сън. Това е при недостатъчна функция на жлезата. Какво ще стане при една свръхфункция на жлезата? При една свръхфункция на жлезата ние ще имаме повишена активност, но с много малък коефициент на полезно действие. Ние ще бъдем бързи, трескави, припряни, напрегнати, тревожни. Ръцете ни ще почнат да треперят. Обмяната на веществата, когато се ускори, ние ще почнем да отслабваме, нали? Ще се потиме много, ще произвеждаме много температура, ще ни бъде много топло, постоянно ще ни бъде топло, постоянно ще се събличаме, но едновременно с това ние ще отслабваме и няма да имаме сили да си вършим своите основни дейности. Щитовидната жлеза е тясно свързана с сърдечната дейност, тя е тясно свързана с обмяната на веществата. При нейната хипофункция ние пълнееме, при нейната свръхфункция ние слабееме. Тя е тясно свързана с терморегулацията, тясно е свързана с обмяната на мазнините в организма, с поддържането на кръвното налягане, с работата на храносмилателния тракт, с нивото на глюкозата в кръвта, или всички процеси в организма се променят или забавят, или ускоряват, нали, при нарушаване на нейната функция. Щитовидната жлеза много рядко боли. Как разбираме, че един човек е болен и по-специално е болна неговата щитовидна жлеза? Това е един много труден проблем, защото нямаме нещо, което да свърже оплакванията на този човек с щитовидната жлеза. При начални нарушения на функцията на жлезата, понижена или повишена, ние имаме невротични оплаквания. Викаме, мани го това невротика, все му е студено, все му е топло, все се поти, все му се спи, все е тревожен, възбуден. Има невроза. Но всъщност, може това да не е невроза, може това да бъде нарушаване на щитовидната жлеза. Честотата на заболяванията на щитовидната жлеза са около 10-15% в цялата популация. 10-15%, ама при кого? При децата? Не. При средната възраст. Но това е при възрастните хора, където това стига 20-25%. Повечето възрастни жени имат по някой възел в щитовидната жлеза. Към 15% от възрастните хора имат понижена функция на щитовидната жлеза. 10% имат повишена функция, като половината от тези с повишена или понижена функция на щитовидната жлеза ние не можем да ги диагностицираме. Защо? Има някакви оплаквания, има хора, които не се оплакват,
които е нещо не съм добре, имам някакво сърцебиене, малко кръвното, нали, палнея, всички неща, които може да бъдат и с други неща обяснени. Значи, щитовидната жлеза маскира много други болести в организма. Тя е свързана с българската история. Как е свързана? Балканския полуостров и специално България е йод дефицитна зона. В нашата земя няма достатъчно йод. Между другото, няма и достатъчно селен. Ние сме и селен дефицитна зона. В резултат на това, от дълбока древност, ние имаме увеличени щитовидни жлези, йод дефицитни струми. Казвам струми, някои казват гуши. Добре, гуши, струми. Защо казвам струми? Защото още преди повече от 100 години в най-известното за времето си хирургическо ръководство на Хамилтън Бейли, на английски език, пише така: увеличената щитовидна жлеза се казва гуша, ама още се казва и струма, по името на една река, която там някъде в дивите Балкани, по нейното поречие всички имат увеличени щитовидни жлези. Ако отидеме пак по това поречие в Рилския манастир, ние ще видим, че там всичките светци, които са рисувани от нашите зографи преди освобождението, са с увеличени щитовидни жлези. Те са се хранили с локална храна, в която няма йод и няма селен. От огромно значение за растежа и развитието е йода и селена. Всяка една бременна жена трябва да й се измерва щитовидните хормони непосредствено в началото на бременността. Защо? Първите 3 месеца бебето няма своя щитовидна жлеза, той разчита на хормоните на майка си. Ако майката няма хормони, те не стигат за бебето, бебето не се развива. Може да стане аборт или може да се развие нататъка, ние казваме ендемичен кретенизъм, тироиден кретенизъм. Значи развива се едно дете, което е ниско, дисморфично, което има много нисък интелект, нали, който цял живот някой трябва да се грижи за него. Имало ли е такива у нас? Да, разбира се, до след Втората световна война е имало. В случаите, когато не стига йод, но все пак има някакъв, ние имаме по-дълги нарушения. Бързам да ви кажа, че когато отиваме при възрастните хора, примерно те казваме, този има деменция или има Алцхаймер, първото, което би трябвало да правим, да изследваме, как са хормоните в кръвта им. Защото ако са по-ниски B12, фолиева киселина, други хормони, витамини, то тогава при тези хора, възрастните хора се хранят недостатъчно, се развива деменция. А ако щитовидната жлеза не работи, болния за спиране сън, става бавен, морен, трудно мисли, бавно говори, бавно действа. И ние казваме, има деменция. Всъщност той си е с хипотироидизъм и при даване на достатъчна доза тироидни хормони, ние имаме един човек, който се връща от деменцията в едно нормално състояние. С други думи, ние трябва да полагаме всячески усилия да диагностицираме щитовидната жлеза и в нашата медицина рутинно се изследват тироидните хормони.